Tá, ó o Jumbo e o Пепко. Ами хора, измъкнах се от Павлов и тръгваме към Jumbo. Значи, само да кажа, че аз за Коледа нищо не си купих от Jumbo. Нямаше коледен шопинг от Jumbo, нито в Пепко. Така че сега днеска ще разгледаме, ще видим какви неща за Свети Валентин има, примерно. Като цяло какви други джунджурийки има. Така че господин Павлов само да е недоволен. Сега ще видим какво ще изкупим, какво няма да изкупим. Очаквайте се малко от Jumbo. Хора, дойдохме в мола и сега търсим Пепко. Сега ще видим какво има в Пепко. Между другото не съм ходила в Пепко супер много време. Айде. Че хора, обикаляхме 20 минути, не можем да намерим Пепко, но го намерихме. Вижте с какво ще ви захвана с този халат. Няма какво му е цената, 20 лева. Много е сладък. Чуде се дали да го вземем, вижте със сърчица. Валентинско, вижте тази чанта. Мама я гледа. Добре, значи ще да се много аз сега за този халат. Това е първото нещо, което видях и ми хареса. Продължаваме нататък. Хора, вижте, има и неща за Свети Валентин. Вижте тези отделца. Ааа, колко са сладки! Тези отделца са много готини. Има и някакви възглавнички с сърчица, които също са доста сладки, но са червени. Разбира се, има и коледни неща. Защо пък не? Проблемът е, че със Свети Валентин нещата са червени, а пък аз си пада много по червения цвят, знаете. Иначе това е само секцията за Свети Валентин, поне за сега, което виждам. Продължаваме обиколката. Значи хора, погледнете какво ще вземем на нашите любимци домашни, този мишок, и ще ги побъркаме с него. Ще видите как ще го гонят. Има един черен, обаче черния явно не работи, така че кафявия мишок ще бъде взет и ще го пусне на нашите три кучета. И нашите три кучета ще бъдат гонени, ще гонят мишок. Значи хора, като цяло не съм много очарована от Пепко, в смисъл не си харесах нищо. Взехме мишката обаче за кучетата, ще се пробва тази мишка. И сега обикаляме и не можем да си намерим колата. В смисъл ние, намерихме ли я? Ааа, ето тя си. Това сме ние. Значи хора, айде, качваме се, защото беше трагично. Добре, че имаше звук, че да я чуем, че обикаляме, не можем да намерим Пепко, не можем да намерим колата. Но сега отиваме към Jumbo. Айде, втора стъпка, Jumbo, бейбе. Обаче хора, погледнете какво става тук. Април месец ли е, май ли е, не знам, обаче е пълно с великденски кошнички, яйца, зайчета и всякакви такива неща. Аз си мислех, че е края на януари, че ще е пълно с Свети Валентински неща, но явно съм била в грешка. Пълно е с великденски неща. И нашата разходка продължава с какво познайте? Ами с още великденски кошници. Значи може би има към над 500 великденски кошници наредени навсякъде, навсякъде, абсолютно навсякъде има. И погледнете тук също така какви великденски пак неща за яйчица. И като цяло от тук нищо не си взех, защото мисля, че е малко рано за Великден. Даже имаме и празен щанд, тук все още нищо не са сложили. Но тези формички бяха мега кют. И те също бяха супер сладки. Бих си взела като наближи, примерно април-май, бих си взела някакви такива поставки за яйчица. Най-после стигнахме и до Свети Валентинския щанд. Тук има доста сърчица. Проблемът е, че абсолютно всичко е в червено, много ясно, нормално. И аз не съм много фен, но тези чиники бяха мега сладките. А този щанд 100% щеше да се хареса на Павлов. Щеше да каже, оу, yes, come on, baby. Но пак нещата тук са червени, така че аз съм бате пас. И това всъщност в общи линии беше първият етаж с супер много великденски и неща за Свети Валентин. С една дума абсолютно нищо не си взех от него и ето ни на другия етаж. Тук са ми любимите неща, чаши, чини, купички, значи мога да харча като луда пари. И също това на Павлов ще му го подаря тези салфетки, за да не се прави неинтересен, че му харча парите, ще му дам ето тези салфетки. Снимах също и тези огледалца с пеперутки, бяха супер-супер сладки, одеялата, търсих си кълъвки сатенени сини, но така и не намерих. Тези мини фонтанчета също бяха много сладки, но прецених, че няма да си взимам, защото стигат ми медузите в къщи, така че е по-добре да не взимам още неща. Имаше и супер много свещи. Значи хора, Иван каза, че дъската ми за рязане е мухлясала и затова сега ще си купим нова дъска, но се чудя между тази и тази.
Има още супер много дъски. Ето сега ще ви покажа някои от тях, обаче нито една друга не ми грабна окото. Най-най-най ми харесаха бялата и черната, ето тези двете. И не мога сега да преценя коя от двете да взема. Ами хора, само две неща си взех от Джамбо. Значи хора, в крайна сметка аз не мога да разбера аз ли нещо съм станала по-пестелива или просто нямаше нищо в Петко и в Джамбо, но съм изхарчила общо само 10 евро. И сега отивам в Лидо. Видиме тук нещо да похарча. Между другото аз ще пранк на Иван, ще му кажа, че съм изхарчила 150 лева, а всъщност съм изхарчила само 10 и ще му видим реакцията. И също така, когато се приберем, ще пранкнем и кучетата с мишок. Така че два пранка очаквайте съвсем скоро. Опа! Къде се намирам аз? Дом на кино. И какво ще има утре на този дом на киното? Нашата премиера на драма. Така че хора, пребих се. Но утре ще съм тук в 12 часа. Разбира се. Нямам търпение да гледам последния епизод на драма. Заедно с вас. А сега се прибираме вкъщи, за да направим два пранка. Нали се сещате, че ви обещах пранкове. Ще има пранкове. Чакаме господин Павлов. И нашите три кученца също ще бъдат жертва на моите пранкове. Преди да пранкнем кучетата, ще им дадем обаче наградки. Нали така? Айде ти си първия, защото си по-малък. Ела тук. Е така. Оп, една за тебе. Една за тебе. Една за тебе. Мале, обожават ги те, май да ви кажа честно. Една за малък. Айде, тоя три. Значи той е много изяде, а пък по-големия не може да се добере. Побавничко си ги хапва. Ей, Шатко! Ти си много нахален! Дай малко на Дарси. Дарси, ето ти още една. О! Ей! Е, сега ще видите вие. С мишока. Сега ще видите този мишок. Ето го мишока. Вижте там! Първи опит да пранк на кучетата. Фейл. Втори опит. Ще пуснем господин мишок. Но кучетата не му остават изобщо време да продължи мишока. Чакайте, хоп! Мишока умря. Значи хората изчупиха мишката. Но това е положението. Изобщо не дава да се движи. Като цяло мисля, че тотално изпотрошиха мишока. Изобщо не ги беше хора страх. По-скоро те пранкнаха мен, отколкото аз да ги пранкнах тях. Ами хора, първият пранк с кучетата беше неуспешен. Оказаха се по-умни от мен. Но, да видим господин Павлов, дали ще успее да ме надвие или аз ще го надвия. Господин Павлов идва и той обаче изобщо не подозира, че аз ще му кажа, че съм изхарчила 150 лева за една дъска за рязане. Всъщност дъската беше 7 лева. Ще видим той дали ще ми се върже и ще видим голям цирк. Така че очаквайте сега. Всъщност изхарчих само 10 лева от Джамбо, но Павлов ще си мисли, че съм изхарчила само 150 лева за една дъска. Само тези за качалки, зе. Браво, бе, как? Много повярвам, как за какво ходи Джамбо тогава. Ами, всъщност... Те са 4 лева. Не, чакай. Аз всъщност малко повече изкарчих. Седни да не ти приседне. Защо ми даваш само тези за качалки? Ми, защото аз взех всъщност... Абе, нали каза, че нашата дъска е била мухлясала. Виж колко яка дъска взех, погледни. И струваше само 150 лева. 150 лева, обаче, виж тя, няма как да му хляса, виж тя е стъклена, готина. Не, това не е буклук. Какво? Няма как да му хляса, да, ама тя ще се счупи, бе, това е стъкло. Абе глупости, тя за това е 150 лева, как ще се счупи? Пак 150... Пълен буклук, как ще дадеш 150 лева? Бе... Ти, 150 лева за една дъска, и то стъклена, и то... Ма много е луксозна, ти не разбираш, виж колко е хубава. Защо говориш, че ми е мухлясала дъската? Не. Какво? Не. Какво? Той е мислят сега, че няма да дам пари. Не, ма аз те базиках, бе. Базикахте, чакай, това беше пранк, аз те базиках. 7 лева беше. 150 лева за една дъска, ти нямаш представа изобщо в кой свят живееш. Ма тя 7 лева беше. Месец, ти спирам парите за февруари, да видиш тогава как без париш. Ама 7 лева. 7... Ами... Според вас втория пранк получи ли се? За успешен ли да го броим? Или за неуспешен? Според мен Иван ме базикаше. Той искаше да ме пранкне. 100% няма как да ми спре парите. Аз ще му кажа, че е 7 лева, така че... Няма страшно, сигурна съм. Нали? Нали? Какво мислите? Нали? Пранкваме, нали? Със сигурност ме пранква. Няма как.
А, няма как да си мисли, че е 150 лева. Трябва да си страшно прост. Нали? Абонирай се за още такива видеа!